точно толкова, колкото дните в бройницата на живота му, за да прогледне, да открие за себе си радостта от Божите истини, да изстрада своето откровение, да като съблече земната кожа да продължи нагоре, към светлината вселенска. Тежко е земното изпитание, но милостива е силата на доброто и за да нахрани вярата у разколебания, проявява се в чудеса. А чудесата са знаците, разпилени по нашия път. Не беше обикновен човек. Всеки си викаше, тя светица, как може да живее. Тя беше много стройна, тело имаше и висока беше. Слава, висока, руса и много хубава. Красноречива, много хубаво приказваше. Като говореше, слушаше се на 2 километра нейния глас. Толкова така звалив гласа и беше. И щом си тръгнал за хубаво с такво желание, че с уважение към нея отиваш, посрещаше ги много любезно. Никой път не е връщава. Човек да ида при нея, да го върне. Може да си най-грешната, ки ти кажа всичките грешки и ки ти каже да се покаиш. Покаяние. За хора, като при баба Ванга, как беше и при нея беше също. Откъде ли ни идва? Много го обичаха. Всеки ден имаше служби. Всеки ден народ и всичките нашите жени, макар и мъже, все до нея. Огрени от светлината на спомена, разказват хората. Тя живя 50 години, от които 43 сляпа, но с духовно зрение. Живя в безбрачие, с душа отворена за Бога и за човеците. А тук, на земята, остави само своя сребърен кръст. И отива един владика и почва с нея разговор. 2 часа, вика, разговор с него правихме и вика, изкара кръста, вика, и ми вика, това от мен подарък на теб, ти си достойна да го носиш, аз не съм достойна. Много чудеса вършеше това кръст тука. Нашите жени с малки деца отива, пуска го като манокер, вриеше той. И те така цереше децата от главоболие. Ке ме заболя главата, ке ме прата майка, тя ке го пусна това кръст, ке ме помие, ке се напие от тази водичка и ке ми събере оная водичка и ке ме изпрате, пак си дол в селото. И хората вярват, че този кръст върши чудеса, защото е освещаван от един свят живот. Живота на преподобна Стойна. Но човек трудно приема чудесата като част от своя живот, макар че вярва в тях и ги търси във всички знаци по пътя си. Казват, че чудото е вътре в нас. Във всички ни като в топла есенна пръст е посято. И покълва все някога, като събудено пшеничено зърно, разпуква твърдата си коричка, пуска корени и се хваща за силата, за истината, за доброто, за любовта. Къде започва чудото и свършва ли някога то, след като чудо е самия живот?
и прехвърлят старците последните зърна от броеницата на живота си. И разказват. Разказват за това, което са видели с детински очи преди повече от 70 години. А онова, което не са успели да разберат, са превърнали в житие. И през най-гъстото сито на времето, словото в житието, като най-бялото брашно е ставало хляб, а от хляба е ставало нафора, Божия хапка за душата човешка. И се роди в лето Господне 1883 рабиня Божия Стойна в село Хазнатар, Серско околие, от православен баща Димитър и майка Велика. Като милостиви и добротворни люде, баща й, както и майка й, не пропускали ден без да помогнат на близки и далечни. И в този благословен дом, сред святост и чистосърдечие, растяла малката Стойна в радост и щастие със своите сестри Ана и Зоя. На 7 годинки, като станала, разболяла се тежко от едрата шарка и изтекли очите, та ослепяла още от дете. Ке ви кажа как е станала първоначало. Кога е била болна от баба Шарка, едрата шарка, задава се буря. Тряска, гърми, чинова, блъска се. Родителите искат да затворят вратата. Не може да затворят. Ако го затворят в момента с трясък, веднага вратата се отваря. И тогава се подигнала преподобна Стойна и кажала на родителите си: не затваряйте, вика, вратата, вика. При мен иска, вика, Свети Георги да той кажа. Нема да затворите вратата. И вратата останала вече така, без да го затварят, и на нея лицето е светнало. И они вече си почудили какво е това нещо чудо. И след това вече разбрали, че има нещо Богово. Като станала Стойна преподобна на 16 години, явил и се сам Свети Георги и рекал: купни во двора и ще намериш там кандил и икона. И извикала Стойна сестрини син Илия по прякор Копринковци и му казала да копне там и там, Свети Георги дето показал. И изкарали кандилото и иконата и рекла Стойна на людето: тука църква трябва да се направи. И вдигнали малък параклис в Хазнатар, а Стойна отишла в параклиса да живее. Тогава. А днеска голяма църква има на мястото за прослава на Господа и за надежда на людите. Първият път, като и примряла, значи са ga чували нашите, ки седат без да приказват никак. Стаята си ти миносва, пушик си изпълнува, човек не може да видиш. Кандилто само ке запали, само ке изгасне. Тия денове, значи, кога е била премряна, така като умрял човек са го просрели и така си стои. Никой не отива до нея да го барни. Не. Така как си и така се стои. И стояла и толкова денове, вред, що е бяло там село, Хазнатар, Баракли, Джумая, от другите градове, чак от Солун хората са доводали на поклонение тия 8 дена. И вече даже и родителите си съмнявали дали ки стане, ама па станала и си нищо и няма. И сетне вече, вие вика, не може да видите, аз всичко гледам, кажу. И умрели, и живи, кажу, всичките ви гледам, кажу. В лето Господне 1913 война донесла грабеж и убийства по тия земи. И людите, като пилци от орел изплашени, оставили нивите и имота си и побягнали от чуждоземците като от чума. Само Стойна не тръгнала със своите. Като дойде Свети Георги за мене, думала, тогава и аз ще вървя. Но не бойте се,
мене победоносеца ме пази. И така, като всички напуснали Хазнатар, тя най-накрая останала и дошъл да я вземе внук Илия, да я води при родата й в село Ръждак, Петричко. А Стойна му рекла: има наблизо едно село, Долна Сушица. Аз там трябва да ида, защото сам Свети Георги ме вика и ти там ще ме заведеш, в църквата Свети Георги в Сушица. И останала Стойна преподобна в църквата до края на дните си. И тогава събират се нашите селяни, сградуват и тая стаичка там, направят и едно креватче дървено и купили една фингушка за вагле да се отоплява стаята. И тогава вече изкарват кладенецо пред черквата там и направят градина голема. И кой как довада вече всекакви цветя донася и съсада там. И беше като рай. Тя живееше често само с плодове, ябълки, грозденце, медче, лимонче, портокалче. Не си хранила она, само с печато на литургията. И 2 пъти в седмицата доведали отгоре светци, изкървали и служба в манастира и нафора й давали небесни. Аз вика, не огладнявам, не ожитнявам. Тя отделно си молитви правеше. На черква, кога в служба, тя не взимаше участие, така гласно не имаше от нея. А само си стоеше през цялото време, както ви казах, от левата страна на Балтаро, там стоеше. А не взимаше участие да пцали в служба. А кога си я сама, случавало се е, като идем, слушаме вътре пцали. Пее молитви. Преподобна Стойна била изпохождана от 3 свети, които й донасили небесен хляб и я причестявали. Когато един много благоверен християнин отишъл при нея да се изповяда, намерил я в усърдна молитва, но като се вгледал по-отблизо, почудил се от това, което видял. Тя, преподобна Стойна, не била ниско клекнала пред олтаря, както той от стъпалата я видял, а коленопреклонно и със сълзи на очи се моляла гласно и чудно на половин метър от земята. Никак не мръднал човека, за да ни попречи на молитвата. И като свършила молитвата си, тя го извикала на име и му казала: това, което видя, ще те моля, не го казвай на никой. Но след смъртта ми, кажи само на верни хора, които вярват в Бога, както вярваш ти. В 2 часа сме становали, тютюн сме брали, там над черквата има нива, и към мелничкото и натам има нива. И гледаш ga тя броде из гробите, сама. Нощно време. Тя беше безстрашна. Не имаше страх. Като си ходе и си песни пее. Нейните песни, тия са се райски песни. Над мана се Света гора над море. Не е било Света гора над море. Тук е била Божа майка Мария. В ръце дръжи чиста вера Христова. И до нея 12 апостола. И они са сговор сговарят. Кой да канат кълтата да им кръсте чиста вера Христова. Да го кръсте на реката Йордан. С ръцете огън и барала жар, изимувала, в мангалото да тури, да качи мангалото, ке вземе с голи ръце
на главата и ке го закара горе в стаичката, деки има хора, да ги стопли и деца и деки има. Ние всека вечер одихме да го палим мангал. И некој път го качуваме, некој път бегаме, ке с тъмна така ке бегаме. А един път при носенето на дървената стълба вътре, чукнува се и се изтура мангал, на жар. А отдолу по стълбата е пълно пак кемур, такъв дървен кемур. И вечерта пак на другата вечер па отиваме ние да напалим. Вика, аз нощи що направих? Дявол искаше да направим голема биля, да запалим черкот. Но ние със Свети Георги молитви, не му дадохме негова кеф да стане. Нищо не може да направи. И кога отидохме, нема да е изгорело, да се е запалило ни дъска, ни нищо. Аз съм била саката. Моята майка навсекъде ме е носила по оджи, по гюбки, навсекъде, никъде цер не е намерила. След това вече са казали за стойна преподобна в Златолис, а тогава се казвало Сушица, това село. И там е тя била, и майка ми там ме завела пристойна преподобна. Вечерта сме спали там и сутринта казва, ме опомени, детето казва, на толкова и на толкова години, на колко съм била, пак не помня, трябва веднага да го заведете в църква, да работи там, да кажете на клисар, кой е там, да помага в църквата. Тя като е казала и всичко е направила възможно, как се е молила, що е правила. Аз съм си оздравела, Цировели казвала, що е казвала, но оздравех. Ми оти ликуваше чедо за това да. При тежко болни, взимаше го болни вътре, друг не пускаше, само она с болнио. Нема ga цел час да излезе. Ке излезе, съвсем друг е болнио и напред му минава болката. Оздравева. А на земята, ние, човеците, със своите сънища идваме. Библии на нашето минало и пророци на нашето бъдеще. А на границата между съня и реалността е само съмнението. И между нашия и другия свят има само една крачка. Та затова мнозина са тия, които са чули гласа на стойна преподобна и са я видели в съня си. За всички този сън е станал откровение свише. На всички е белязал живота с някакъв знак, изцеление или предсказание. Аз много пъти съм отговорил, че това не е сън. Това е по-скоро бих казал усещане за присъствие. Това е едно много странно усещане, когато имаш чувство, че не си сам. Имаш чувство, че изобщо не спиш. Имаш чувство, че разговаряш. И то разговаряш отчасти със самия себе си, с своето така подсъзнание, и от друга страна разговаряш с духа, който присъства до тебе. На преподобна Стойна, в дена, когато трябваше да има помен, сутринта с един рейс, с много жители от град Петрич, тръгнахме, за да идем на помен. Като тръгнахме, по пътя имаше малко препятствие. Шофьорът избегна препятствието и отидахме през друг път, минахме. И като вече се оправи всичко това, по пътя една жена идва срещу рейса и тогава вече много далечен като фигура. След това пред рейса ми се даде да видя изцяло ста Стойна преподобна.
както си и сега на иконата. Това са едни действителни докосвания до божественото, до това, което не е в нас, до нереалното, което ние не можем да си го обясниме. И в този смисъл, когато аз съм имал един такъв подсъзнателен диалог с преподобността, един диалог, който не е зависел от мен. Дори бих казал, не съм го искал. Тя ме е напътствала, направлявала. Казала ми какво да правя. 1962 година бех много болна от невралгия. Половината срама бех като парализирана. Обаче тя идва на сън и ми казва, обличай се и ти си караме с нас. И се стъпетка с нея. И караха, веки не откарат на Рожденския манастир. На сън. Откараха ни на Рожденския манастир и там на тая равнина, зелена ливада и пълно с войници, войска. И войници са били светци, взимали ми болестта и до тогава страдах. После все едно не ми дигнаха болестта. После ми заръча 3 думи да й кажеш, вика, на цялото поколение. И целият сън още го помна, а тия 3 думи не можех да я запомня. И остана все едно в тежест, нали? Даром не можех да я запомня да кажа на поколението, що не е. А после иначе от тогава до сега най-редовно, значи, на сън се е едно. И що каже на сън, винаги се сбъдва. Сънувам, Стойна преподобна плаче. Плаче и казва, слушай, искам помени панахида, та служба и панахида да дойдете в Златолист, в моята Сушица. И тогава, без да е помен, без да е годишнина, и се тори обява тук и веднага се стекоха хора, събраха се 2 рейса, колко беха да не да излъжа. Отидохме там, а тя защо е било? Защото и се откраднали икони. От тия малките отгоре, 12-те апостоли, през една, 7 или 9 ли икони, да не да излъжа, има откраднати икони. И после направиха такова служба вътре и панахида на гроба отидохме. Имаше с нас един владика, се казваше Амфросий. И разправяме за чудото, че така и така идваме по нейно такова поръчение, значи, в Златолист, обаче той казва, и аз видях, и аз, вика, усетих нещо. Той така каза, той е владика. Той разбрал нещо вътре в ултар. А когато човек вярва, когато е убеден, тогава на него му ще да отвори тази врата, бих казал духовна врата, която води и неговото аз към едни нови светове, към онова добро, към което и самия Господ ни учи. Това, което за мен е преподобността, е това, че тя ме е научила да бъда по-добър от вчера и утре да бъда по-добър от днес. И така, от броеницата на живота се изнизват годините като черни и бели зърна. 65 от нейната смърт, 115 от рождението й. Пренесоха старците по моста на времето паметта за делата и чудесата й. Не живот. Житие, преродено в народната памет за доброто и за силата на доброто. От тогава до днес и от нея до нас. Радваше се на мир и милост да има помежду хората. Помежду хората мир и милост да има. Къде има слуга, там е и Бога. И хората познали в нейното дело светицата. И все пак, тя е била като нас. Родена, живяла, погребана.
и не като нас. Необяснима в силата на своята лечителска и пророческа дарба, неразбрана в самотния си отшелнически живот. И спомена за краткия й престой тук, на земята, остава като едно живо Евангелие да свети по неясната пътека, която свързва човека с непознатия, другия, отвъдния свят. Защото земята е дадена на човеците за изпитание. И на всеки е дадено време точно толкова, колкото дните в броеницата на живота му, за да изстрада своето откровение. Та като остави земната си кожа, да продължи нагоре, към светлината вселенска.